Карай Наси първа. Леко, само не се бутат. Не. Браво, Мите! Наси! Оф, то... Дебел. Айде сега. Айде! Айде оттам. Да. Айде, момче. Айде. Айде оттам! Абе, то осмиците, нали? Що не го изгона, то не е знак! Децо, наказвай! Това 12 пъти говориш, бе, Митли. Ей, Митличак! Вали пистолет и стреляй! Абе, стига сте го предизвиквали, бе. Че то може бе. Главата! Да, това малко е лук. Това е било наказан 12. Ама е бил миналия матч. Той не може да бъде да се Абе, тръг, той е с пистолет, бе! Стига сте ги. Извинявай. Остави да си Не обичам торта гараш! Викаме се цеска малко. Така, хлопе. Що го не казваш, защото тръгва да се бие, бе? Що го не казваш? Аре, стига дудно. Аре оттам, бе, какво гледате? За малко не си я вкара сам. Аре, бе, Наско. Наско, без грешки през центъра, ако може. Ето, точно за това говоря. Абе, вземе тези тази шайба, бе. Гледай, ще си изгубят времето за... Аз така, това беше гадно. Абсолютно. Това беше гадно. Там. Хайде, Макс. Айде на кой? Айде, гол! Абе, аз се не знам, че така се чува. Много интересно. Айде, тук! Как го оцели, бе? Как го оцели? Тук колко беше? Той вика, ще имаш Това беше, ама не щя. Помоха нещо. Да. Нещо. Това стана огън. Шут! Айде си! Не. Добре, ние иначе не разбираме. Надо ние пак мукваме. Еми, както обикновено. Нещо се опитаха да направят, някаква комбинация. Не се разбраха. Аре бе, до сега ви разиграват бе, момчета. Но за момчета, гледай. Влизи направо вътре на се. Абе не така, бе. Какво правиш, бе, на се, бе? 5 на 4 сте, какво правиш? 5 на 4, гледай, какво се случва. Не можеш, не! Дръж го там. Така. Кади, в пътка се угодиш ли? Айсинг, Пеца! Айсинг, бей! Какво правите, бе, Пеца? Спаха, бе, спаха. Пеца. Когато с другия чака се сложи като са 4, като излезе в айсинг не се свира, защото са 4. О, така. Добре, бе, Пепи, бе. Ей, Жорко. На кой бе Жорко, бе? На кой бе, моето момче? Не. Ай, дълга, дай на това. Лека му е пусти, лека в центъра, бе. Ма лека, бе, лека му, бе. И то лека беше. Какво стана, бе? Вкарайте още един гол, поне да е по-спокойно, бе. Гюлетов действие. Леле, майко. Не!
Добре, Макси. Айде, Пепи! Айде, Пепи! Дай не пищи. Прямо на обяда. Това 19-ката, нали? Аре си целка. Не. Не! Ох, аз пак вместо... Ма не, Жорко път на без искане. Не, напротив, падах за да